белия дом тук. На бабичката къщата. Тя е и другата отзад нея. Комшията дял Петко. Ето са нашите кръстници. Бати Нада си замина. Канчо тук Красио и Роска. Любе нов. Ето е взимал такива калинорел. Ето кърчи белия зъб. Какво правиш бе, белия зъб? Студува. Като кучи. Тука сватба. Преди сватба в тази улица с такива. Ето тук елхите. Като бяхме малки и бяха направили такова, нали, селските сватби ги правят с едни чардаци такива, с едни строителни тръби, едни дебели. Там се захващат брезент отгоре, столови. И бяха забили това, чакат за сватбата, тук улицата затворена. И ние тук идваме, провираме се между столовите, такова много яко, някакво нещо, знаем, че ще го, няма да го има после, няма да се повтори това и такива са кефим вътре. Играем на някакви игрички като партизани. Трябва да се направя да сложа капака на ръкавицата, защото много студено. Да се облещиш да снимаш. Много кално да се поеся по гората. Тук сме обикаляли всички къщи на Сурвак. Ау, компютър има на гараж. Развило се е селото до компютри, чакай. Това да снима така, нали, вод на отчет, колко изоставени къщи има и заобщо колко къщи са. Къща, де ти разправим на дядо ви, на брат му Цони. Най-големия брат, палтатка точно е на бабичка. Шиите. На пата срещу задната, нали? Тук живееше един Петър Палача, му вика. Той идеше да предоява козите вечер. И Нина го беше разкрила и ние ходихме, а му пукаме гумите. Ето, порасна ли? Мале, мале. А
А тук Красо и Кремена, те живеят в Плевен, с тях сме израснали.